Преди да продължите за въпросите, бих искал да ви призова да насочите медийното внимание и камерите извън София към Родопите, към община Доспат, където в момента наблюдаваме един нагледен пример за произвола, който се случва, когато управлява ГЕРБ и когато приватизираното от ДПС правосъдие бездейства. Кметът на ГЕРБ на община Доспат, господин Елин Радев, си позволява противозаконно, в разрез с всички норми и правила, физически да разрушава домове на български граждани. Не защото те са строени незаконно, а защото тези български граждани са имали доблестта да бъдат свободни, да се явят като кандидати в местни избори, в листите на партии, различни от ГЕРБ и от ДПС, както и да сезират компетентните органи и злоупотреб самия кмет. Докато медиите мълчат, призовавам ви, насочете вниманието си, давайте гласност на тези произволи. Ние продължаваме промяната, няма да оставим нещата така. Ще окажем както правна, така и политическа помощ на гражданите на община Доспат в борбата им с беззаконието. Доспат, не сте сами.